Случвало ли ви се някога да седнете, да четете или да учите и в един момент да осъзнаете, че от 10 минути си мислите за нещо друго и не помните какво сте прочели? А имате ли тази книга, която вече няколко седмици четете и не сте стигнали до никъде? Мисля, че също така всички вие сте имали този момент, в който искате да разкажете това, което сте прочели, или пък ви изпитват в училище и някак си магически всичко, което сте чели или учили, изчезва от вашето съзнание. Ако ви се е случвало, сега ще ви обясня защо и ще ви кажа как в 3 лесни и приложими стъпки можете да направите така, че тези неща да не ви се случват никога повече. Причината, поради която четем няколко страници и после не помним какво сме чели, е липса на концентрация и внимание, което води до това, че докато четем или учим, мислим за нещо друго и по този начин се разсейваме. Сега ще ви споделя това, което аз ползвам, за да не позволявам това да се случва. То е напълно безплатно и достъпно. И го споделям с вас с най-добро намерение да ви бъде от полза. Това, което ползвам аз, е аудио в YouTube, което стимулира нашата способност да внимаваме и да се концентрираме. И ни помага да не се разсейваме. Сега някои от вас ще си кажат какви са тези глупости. Аз лично също бях скептично настроен, но като опитах, наистина усетих, че има разлика и подобрение. Линк към това аудио може да намерите в описанието на видеото. Най-вероятната причина да четете книга с седмици или месеци не е една, те са 2. Причина номер 1 е, че самата книга е безинтересна и в нея не се случва нищо. Спомням си как преди време прочетох 200 страници от книга и единственото, което научих, беше работи много, за да успееш. А това може да го науча в друга книга в рамките на 2 страници. Ако се припознавате с тази история, е време да смените книгата. За втората причина е виновно училището. И в частност, 2 и 3 клас, в който учителката учи малкият Пепи, че трябва да се научи абсолютно всичко. После Пепи се прибира вкъщи и там баба му го изпитва на целия урок. И умният Пепи и го рецитира от до. Както би рецитирал Аз съм българче на Иван Вазов. Някои от вас чак в този момент научават, че това стихотворение на Вазов и дори само това да научите от видеото, пак е нещо. Но да се върна към историята на Пепи. Пепи вече е свикнал, че трябва да чете абсолютно всичко. Но представете си Пепи, когато има да чете цяла книга за своя изпит. И как като забрави най-малкият детайл, че се връща по 10 страници назад и ще чете всичко от начало. Или Пепи, когато четейки някой роман, за да не изпусне нищо важно, преглежда абсолютно всичко, от ненужното съдържание, чак до края, в който пише посвещавам книгата на Леля Даниела и Чичо Стефчо. Научете се да четете основните неща и не се опитвайте да учите всичко наизуст. Така се губи основната полза, която е действително да научите нещо. Третата стъпка е най-важна, най-лесна и най-ефективна. Няма да ви губя времето да ви обяснявам защо. Просто ще ви гарантирам, че работи. Това, което ще повиши вашата способност да помните и научавате, е просто да си водите дневник за книга или урок. После, като прочетете основните неща, записани в дневника ви, под формата на опорни точки, ще видите как вашето подсъзнание магически ще направи така, че да помните абсолютно всичко. И това беше как да учим и четем 100% по-ефикасно. Ако видеото ви е харесало, може да го споделите, харесате или да се абонирате за каналът ми, натискайки точно тук. Да, тук. Линк за нашата Facebook страница може да намерите в описанието.